Медитацията е изкуството да не правим нищо. Насоките, които ще давам... Аз постоянно значи медитирам. Аз значи това постоянно го правя. По време на медитация. Следващите 20 минути остави всички роли. Ама ти как да остава? Ти знаеш ли от Дискорд колко роли има? Ти знаеш колко роли има в Дискорд и всеки мрънка за роля в Дискорд. Как ти ги остава? Затова е много полезно точно преди да затворим очи за медитация, само леко да си припомним тези три златни правила или ключа за добрата и хубава и успешна медитация. Аз не правя нищо. Аз не искам нищо. Разбрахте! Нищо. И тъй като вече няма какво повече да говоря, нека да седнем и да медитираме заедно. Айде. Седни удобно. И... Чакай да седнем до. Аз така не мога да свия краката, брат. Ти утис. Маля, бате, щупя стола. Ти ненормален ли си? А така не ми е удобно. Комфортно. С изправен гръбначен стълб. И отпуснато тяло. Без напрежение. Нека затворим очи. Чакай, вярвам пас. Чакай, се премести на леглото на удобно. Ама там, чакай. Сгъни крачета, хвани глезените с двете ръце или пръстите, или където стигаш. И вдишай. И с помощта на мускулите на бедрата и седалището да си клепи крака. Това не мога да направя. Сега сме в лък. Лека усмихнице. Това не мога да направя, дай друг. Дай друг, това не мога. Наблюдавай това разтягане. Аз се така се разтягам. Като морж, заклатям. Съм Сана и в днешното видео заедно ще медитираме. Медитацията, която ще правим днес, е водена медитация, т.е. аз ще давам леки инструкции и заедно ще медитираме и се казва Панча Коша. Панча на санскрит, езикът на йога, означава пет. А коша или кошас са тези слоеве, на които ние съществуваме. Първият слой. Абе, не говоря, бе. Това се чувам. Много малка камера. Абе, вие ще спрете ли да мрънкате, ме интересува? Е нашето физическо тяло, нашите органи, мускули, всичко, което е тук в тялото. Това е първата коша, Аннамая коша. Аннамая нашето коша. Физическо тяло. Втората коша е Пранамая коша. Това е нашата жизнена енергия, нашата финна жизнена енергия. Тя е една идея по-дълбоко ниво от нашето физическо тяло. Третата коша е Мономая коша, или нашият ум. Четвъртото ниво или слой, на което ние съществуваме, е Вигняна Мая коша. Това е знанието или познанието. Всеки един от нас има достъп до знанието в това още по-финно ниво, на което ние съществуваме. И последното и най-финно и дълбоко ниво, на което ние съществуваме, е Анандамая коша. Анандамая коша. Нестихваща радост. Щастието и блаженството. Блаженство, да. Любов. Точно, да. Абсолютно да. Щастие, на да. Което всички ние съществуваме и имаме достъп до него. И точно това ще направим по време на днешната Панча коша медитация. Нямам свещи. А имах някакъв свещ, ама взема се запаля да изгоря. Ще преминем от тялото през дишането към мислите и ума и ще достигнем до финните нива на нашето съществуване, за да се заредим с енергия от нашият вътрешен източник на радост, щастие и блаженство. Всичко, което търсим, е вътре в нас. И тези пет нива, които току-що споделих, са точно това, което ние правим от грубото към финото навътре. Сега, какво е медитация? Не знам. Като цяло.
Медитацията е изкуството да не правим нищо. Насоките, които ще давам... Аз постоянно, значи, медитирам. Аз, значи, това постоянно го правя. По време на медитацията, просто ги слушай, така, без да си затормозяваш съзнанието и да се питаш, правя ли го правилно, така ли трябва, така ли дишам, това ли трябва да усещам. Така. Остави всички тези неща. Добре. И просто се отпусни. Добре. Ако в материалния свят усилието и колкото повече полагаме усилие, дава по-голям резултат, било то за тялото, ходейки на фитнес, имаме по-големи мускули, в финният свят на нашето съзнание работи противоположното. Тоест, без усилието, колкото повече се отпуснем, толкова повече ние преживяваме нашата вътрешна... Ами, мязане някаква сектантка. ...същност на мир, покой и блаженство. Често си мислим, че по време на медитация не трябва да имаме мисли. Всъщност, мислите са нещо естествено, което се случва, както вълните на повърхността на океана. Възможно ли е океана да няма вълни на повърхността си? Не, не е възможно. По същият начин, ние само на повърхността си имаме тези мисли като вълни. Да. Но вътре в нашата дълбочина и в нашата същност, както и вътре на дълбоко в океана, няма вълни. Цари пълен покой. Абсолютно, как да кажа, тази стабилност, този баланс. Така че не се притеснявай, ако имаш мисли. Това е окей, нормално е. Няма проблем. Просто ги остави. Добре, те идват и си отиват точно както вълните. И също доста от нас си мислят, че медитацията е концентрация. Трябва да седнем много концентрирани и сега ще медитираме. Не, моля те, не се концентрирай. А какво да правя? Ефектът от медитация е, че имаме много по-висока концентрация по време на другите дейности от деня си, които правим. Така че всъщност, ако искаш да си по-добър в работата си и да имаш повишена концентрация, медитирай. Защото както стрелата трябва да отиде първо назад, за да се изстреля напред, по същия начин нашият ум трябва да потъне дълбоко в себе си. Наистина да се отпусне и да ние самите да си починем, да преживеем собственото си състояние на блаженство и радост, за да можем във външния свят и в това, което правим в ежедневието си, да бъдем максимално активни, дейни, осъзнати, будни, концентрирани и готови да дадем колкото се може повече от това, което имаме. И последният ми съвет за добра и блажена медитация е, седайки за медитация, просто да се припомним тези три златни ключа. Първо, тези 20 минути аз не искам нищо. Второ, тези 20 минути аз не правя нищо. И трето, тези 20 минути аз съм никой или нищо. Добре. Първото, не правя нищо, не ходя никъде. Добре. Аз съм тук и сега, със себе си, с това, което се случва, с това, което преживявам. Добре. Аз съм просто тук. Да. Не правя нищо. Да, второто, не искам нищо. Не искам да взема, да получа, да постигна този план, тази задача. Не искам нищо. Искам тези 20 минути просто да бъда. И третото, аз съм нищо или аз съм никой. Следващите 20 минути остави всички роли. Ама ти, как да остава? Ти знаеш ли в Дискорд колко роли има? Ти знаеш колко роли има в Дискорд и всеки мрънка за роля в Дискорд? Как ти ги остава? Трябва брат, майка, баща, син, дъщеря, дори ролите, които играем в бизнес света. Да. Управител, менеджер. Остави тези роли. И бъди това, което всъщност си ти. А кой си ти? Точно това ни помага. Не ми се усмихвай така, що ще свърша на очичките ма. Помага медитацията да разберем кои сме ние всъщност. Затова е много полезно точно преди да затворим очи за медитация, само леко да си припомним тези три златни правила или ключа за добрата и хубава и успешна медитация. Аз не правя нищо. Аз не искам нищо. Разбрахте! Нищо. И тъй като вече няма какво повече да говоря, нека да седнем и да медитираме заедно. Айде. Седни удобно. И... Чакай да седнем до. Аз така не мога да свия краката, брат. И утре. Маля, бати, щупя стола. Ти ненормален ли си? А така не ми е удобно. Комфортно.
с изправен гръбначен стълб и отпуснато тяло, без напрежение. Нека затворим очи. Чакай се премести на леглото на удобно. Ама там, чакай. Чакай, Веро, на леглото. Чакай. Седни удобно и комфортно. С изправен гръбначен стълб. И отпуснато тяло. Без напрежение. Нека затворим очи. Поеми дълбоко въздух и бавно издишай. Още веднъж поеми дълбоко въздух, задръж въздуха и бавно издишай. Като издишаш, отпусни ръцете. Кут, бахне майката! Още веднъж вдишай. Като вдишваш, тялото леко се напряга, задръж така въздуха. И като издишваш, отпусни цялото тяло. Слушай всички звуци и шумове от заобикалящата те среда. Кучетата се чуват! И ти си в хармония с тях. Ти си в хармония с заобикалящата те среда точно в този момент. Вдишай отново. И бавно издишай. Докато белите дробове издишват въздуха, ти се успокояваш повече и повече. Хектор! Сотирол Мухмед на долар едно, Бахти Наркатруна. Вдишай и изпълни белите си дробове с въздух. И като издишаш, отпусни се. Осъзнай тежестта на своето тяло. Каквато и да е тя, 40 кила, 50 кила, 70 кила. Постави цялата си тежест на мястото, на което седиш. Вдишай отново. И издишай. С усмивка на лице. Хиафанбул мет на долар 2. Представи си как салам излиза в теб. Сега издишай, поеми моя салам. Вдишай, изпълни белите си дробове с моя салам. Издишай и поеми моя салам отново. Вдишай салам, издишай салам, вдишай салам, издишай салам. Моеш го целия. Осъзнаваш тежестта на моя салам. И като издишаш, се отпусни повече и повече. Осъзнай тялото си.
Тялото ти е прекрасен инструмент. Ценен подарък за теб от природата, от Бог, с любов. Почитай и уважавай своето тяло. Насочи вниманието си към краката, десния крак, отпусни десния крак, левия крак, лявото бедро, дясното бедро, хълбуците, областта на гениталиите, корема, стомаха, областта на пъпчето, дясната ръка, лявата ръка, гръдния кош, раменете, вдишай отново и бавно издишай. Дишането минава през ноздрите и издиша и осъзнай дишането си. Хиафънбул, метна долар 2, отпусни се върху моя салам, поеми моя салам, визуализирай моя салам, отпусни си лявата буза, отпусни дясната буза, поеми моя салам, вдишай моя салам и бавно издишай моя салам. Ти си салам, виж салама, посети салама, салама ми е по врата ти, салама ми е. Отпусни цялото тяло. Ти си благодарен за тялото си. Осъзнай дишането си. Дишането се движи навън и навътре от тялото, държейки тялото живо. Почувствай се благодарен за дишането си. Отново с широка усмивка вдишай. Наслаждавайки се на всеки милиметър от кислорода, който вдишваш. И бавно издишай. Едно от най-любимите ми състояния в света е точно това състояние. Да бъда, да наблюдавам усещанията и това, което се случва, и просто да чувствам любов, изобилие, радост. Медитацията е това, което ни отвежда вътре в този източник на радост, блаженство, който сме ние самите. Но понякога забравяме, търсейки всичко, което може би лъщи, блещи и има, как да кажа, цвят, вкус и мирис отвън. Затова тази медитация Панче Коша е една от любимите ми медитации и я препоръчвам на всеки, който иска да стартира да медитира сам, самостоятелно. Това видео, здравейте, може да си го пускаш отново и отново и отново. И практикувам йога от две очи. Издиши и отпусни рамене. Стараем се коленете да са на разстоянието на Нека да застанем на колене за позиция камила. Стараем се коленете да са на разстоянието на таза. Поставяме дланите на ханша, избутваме хубаво на може да докосва постелката, но ако не стига по естествен начин, може и да остане във въздуха. Наблюдавай усещанията, това разтваряне на гръдния кош.
И нека да излезем от позицията, отпусни тялото на постелката. Сега стъпалата са близо до дупето. Двете длани не са отляво от ясно на тялото, отпусната. В поза риба. Тук върха на главата може да докосва постелката, но ако не стига по естествен начин, може и да остане във въздуха. Наблюдавай усещанията, това разтваряне на гръдния кош. И нека да излезем от позицията, отпусни тялото на постелката. Сега стъпалата са близо до дупето. Двете длани или се отляво от ясно на тялото, или хващат глезените. Ще направим полумост. Хвани удобно глезените и избутай седалището нагоре към тавана. Не мога да ги стигна! Дръж позицията, дишай. Наблюдавай как при всяко вдишване коремчето се издува с въздух и при всяко издишване се прибира. Двете колена се стараем да бъдат в една линия, т.е. да не са паднали от ляво и от ясно на тялото и бавно се отпусни. Стъпалата са отпуснати и дланите са от ляво и от ясно на тялото. И нека да се обърнем по корем. Ръцете са от ляво и от ясно на тялото, дланите са обърнати нагоре. С вдишване вдигни главата и горната част на тялото леко, без усилие и приближи дланите точно под раменете и се изтласкай в кобра. Тук можеш да стегнеш малко седалищните мускули, раменете са далеч от ушите, главата или гледа напред или нагоре. Има лека сгъвка в лактите. Не ги изпъвай напълно. И дишай така. Хубави дишания. И можеш да се отпуснеш. Брадичката е на постелката. Ръцете са отново отляво и отясно на тялото. Сгъни крачета. Хвани глезените с двете ръце. Или пръстите, или където стигаш. И вдишай. И с помощта на мускулите на бедрата и седалището се клепи крака. Това не мога да направя. Сега сме в лък. Лък? Лека усмихай лице. Намести се удобно в позицията, като се стараеш пръстите на краката да са максимално събрани. Това не мога да направя. Дай труд. Дай труд, това не мога. Наблюдавай това разтягане. Аз се така се разтягам. Като морж, заклатя. Отпусни бедра, дръж още ръцете, не ги отпускай толкова бързо. И като отпуснеш брадичката, отпусни краката. И сега нека да направим поза крокодил. Сгъваме лявото кръче и правим като възглавничка с двете ръце. Сега ще направим звука като жужене на пчела. Брамари, вдишай. Наблюдавай вибрацията и тишината и напълно се отпусни и нежно с помощта на ръцете можеш да се върнеш в седнала позиция. Надявам се упражненията да са ти харесали. Също силно се надявам да ги практикуваш и да усетиш за себе си ползите от това да имаш по-силен, здрав, гъвкав, устойчив дори гръб, гръбначен стълб. Напиши ми в коментарите какво е твоето преживяване и също ако имаш някакви желания, какво конкретно искаш да снимам, коя тема искаш да засегна, напиши ми долу в коментарите. И разбира се, аз отговарям на лични съобщения в Инстаграм и... Няма да се занимавам по учета. Това ми ба майката за 3 минути, брат, аз се разчекнах там. Не мом. Целият съм вирвода, трябва да се къпя. Малко ти не се къпя. След 26 минути не се къпя. Чек, там се сипа. Разчекни се, фани се там, брат.
Ти ненормална ли си? Какво ти има, ма? Еге, ма. Ема да е троля, брат. Води, кай не успявам да си хвана краката. Аз ще ми се подиграва.